Ага. Остана на периферията, хвана, тя пазе, че тръгна. Обаче хлъзга се от тъз кал. Усеща се, да. Моето ти е забавно. Потасал време на време на калта. А? Тук потасал време на време на калта, ама и това е забавно. Да, да. Петю. Се помогнахме с кал малко, ама. А, кога ли? Нищо не. Това е част от атракцията. Да. Долу е там, преди финиша. Дето и началото там, но стръмното, не се сещаш. Да. Ето скокчето каза, че скачеш от корена. Да, да. Преди да излезем там, ще спра. Е там, още горе като сме. Има едно много интересно там, ще го спуснем, ще го покажа. Да, да. Това съм. Thank you.
Yes. Ето и. Да, аз някой път като идвам тук и си го спускам. Много е забавно. А? Какво? Ти стръмно? Да, я тук е. О, малко почивка. Тей, аз ще тръгвам. Събрах някаква клечка. Той ли? В веригата, ама клон направо събрах. После още го махнах, продължава да стържи нещо. А. И падна е явно. Няма нищо. Да. Ма успя ли да се... Нахапа го и клон. Да. Успя ли да се спуснеш иначе? Успя ли да се спуснеш? Да, да, да. А, хубаво. Держи. Айде, да изчезна. Така взема, махна вече. Кръци, тук каски. Махай ги. Една клечка ма шибна през лицето. Вече съм се чула. Да. Ето, е тук ма шибна. Последното завойче е тук. Защото няма шкалници да ти. Да. Не, тя клечка е от тук, да. А, от, да, от храстите, да. Да. Няма спасение просто. Да, да. Само цаки. Окей, айде.
сега след тук те ще цепа. Аз карам да так. Айде до следващия път. Чао и приятно изкаране на празник. За вас. Благодарим.